Брати и сестри, скъпи приятели, най-трудно е да се говори за очевидното, за безусловното. Най-трудно е да се говори за нещо пред хора, които са го приели като свое кредо, т.е. за вегетарианството. Под заглавието на моята беседа е влияние на вегетарианското хранене върху духовното развитие на човека. И понеже става дума за окултно развитие, аз винаги по традиция започвам своите изложения с двата основни принципа на езотериката. Първият принцип би могъл да бъде формулиран така. Всичко, което се случва вътре в нашия психичен живот, всичко, което се случва отвън в природата, е феномен от дейността на свръхсетивни, висши разумни същества. И към тези свръхсетивни разумни същества трябва да се изработи отношение на любов и на благоговение. Втори принцип. Всичко, каквото човек върши тук, на земята, е подготовка за това, което ще му се случи, след като премине през вратата на смъртта в онзи голям отрязък между смърт и новораждане. И към тези феномени, след вратата на смъртта, човек също трябва да изработи отношение на любов и на благоговение. След като формулирах тези два основни стълба на езотеричната нагласа, позволете ми да премина към темата за четирите основни принципа на вегетарианството или как вегетарианството влияе върху духовното развитие на човека. Обикновено всички сериозни експозета започват с малко история. В първите периоди от развитието на Земята, човешкото физическо тяло е било етерно и меко. В първата половина на третия период, наречен лемурийски, духовните изследвания виждат физическото тяло като пихтия. И ако в еволюцията на човека не беше въведено местното хранене, човек не би придобил тази физическа твърдост, която имаме всички сега. Неговото тяло и особено неговото лице биха изглеждали гротескно. През първи век преди Христа в Палестина се появява един учител, който произхождал от братството на есеите, наречен Незер или Нецер. Той основава в малкото градче Незерет или Назарет едно братство, което се нарича братството на Назореите. Назореите отказвали всякаква храна, която съдържа астрално тяло. Те се въздържали от грозде, от вино и от оцет и твърдяли, че ясновидци, които пият вино, виждат своите образи не от небето, а от силите на земята, т.е. от тези сили, които други езотерични школи наричат Дионисиеви. Назореите препоръчвали ядене на пчелен мед, но на див пчелен мед. С тази историческа нагласа аз преминавам вече към нещо по-сериозно. Анатомия на вегетарианството, колкото и странно да звучи това. Анатомичната точка на приложение на нашето най-висше тяло, причинното тяло, което някои други езотерични школи наричат висш аз, е слънчевият възел.
Слънчевият възел е едно нервно сплетение, част от ганглийната нервна система, която се намира пред гръбначния стълб, точно на нивото зад стомаха или, както се казва, под лъжичката. Самата ганглийна система обхваща едни разклонения, които се издигат нагоре от двете страни на гръбначния стълб. Всички ние усещаме себеусещането в главата. Но това не е приложение на нашето причинно тяло. Това е така наречената аз-мисъл, която буквално като вълна се удря в етера на нашата глава и ние имаме усещането, че нашия аз е в главата. Точката на приложение, в която причинното тяло навлиза и обзема цялата физическа организация, е именно слънчевият възел. Причинното тяло е дадено на човека от висшите разумни същества, които учителя нарича братя на външните форми и изкуствата, а други езотерични школи ги наричат елохими. Точно това причинно тяло, заповядайте, е било изкушено в рая. Точно това причинно тяло в своята малка част е поело онова, което се нарича егоизъм и се проявява като лъжа, коварство и себеизтъкване. Нашето причинно тяло в телесната организация е буквално вмъкнато и сковано от долната част на вегетативната нервна система, която учителят нарича симпатикова нервна система. Тоест, онази част от ганглийната система, за която говорих, намираща се под слънчевия възел. Това причинно тяло така е вмъкнато, като в кълъв, и буквално не му се позволява да излива навън своите зли, демонични прояви. Точно от този симпатиков кълъв зависи цялата конституция на физическия човек. При болести или неразположение на долната част на физическото тяло и на органите, намиращи се в нея, степента на сковаване на злия демон в нас намалява. И той вече в по-голяма степен би могъл да изразява себе си във външната среда. Това най-често се демонстрира с различните форми на психични аномалии, като се започне от безпокойството, хистерията, епилепсията и всички видове тежки психични заболявания. Вегетарианската храна увеличава многократно сковаващата мощ на този симпатиков кълъв и вегетарианеца винаги изглежда по-кротък. Забележете, той не е по-добър. Той само по-малко проявява злите нагласи в себе си. Но точно тук, в долния човек, в тези психични заболявания, най-добре може да се открие връзката между физическото тяло и причинното тяло. И най-добре може да се разграничи дяволския нокът в нас. Вегетарианеца при гладуване
изглежда и по-зъл. В по-голяма степен. Той не става по-зъл от това, че гладът намалява задържащата сила на злите процеси в причинното тяло, но в по-голяма степен, отколкото гладуващия месоядец. Но това би могло да бъде процес на вашите занимания. Достатъчно с анатомията. Нека да преминем към физиология на вегетарианството. Обмяната на веществата. Това е една система в физическото тяло, чиято основна окултна цел е да превръща, да преобразува структурата на въведената в нея храна. Етерното тяло на нашата система за обмяна на веществата буквално снима, превръща, трансформира структурата на храната и я превръща в нещо съвсем свое. Храненето с минерали, захар, сол. Храненето с минерали снема и разрушава структурата на минерала. Но минерала е структура, която живеят елементарни същества. Това преобразуване на структурата на минерала се превръща от системата на обмяната на веществата в топлинен етер. И тук основна роля играят елементарните същества на стихията огън, саламандрите. Само маркирам. Храненето с растения превръща растенията в въздушен, в светлинен етер, отстранявайки дейността на едни други елементарни същества. Съществата на въздухът и на светлината, елфите. Храненето с животинска храна снема организацията на месото и го превръща в етер, който старите окултни школи са наричали принципът или стихията на водата. Тук се отстранява дейността на едни трети елементарни същества, наречени нимфи или ундини. И накрая храненето с човек, разбира се, тук нямаме предвид людоедите, подхранването на човешкото в нас, а именно изправения стоеж, говора и мисленето, води до такава организация в нашия етер, при които се овладяват сили и се отстраняват дейността на земните елементарни същества в нас, гноми или джуджета. Нека с тази маркировка на етерната окултна същност на храненето с различни храни да преминем към нещо много по-съществено в физиологията – дишането. При вдишване човек поема атмосферния въздух и кислорода в него. И в белия дроб той се среща с въглерода, превръщайки се във въглена киселина. Но тук всичко е известна физиология. Но в онзи кратък момент, в паузата между вдишване и издишване, въглената киселина прави така, че нахлулия отвън, забележете, космичен етер, буквално се влива и облива нашия собствен етер, етера на нашето етерно тяло.
Въглената киселина в момента на паузата отваря нашето етерно тяло и в него буквално нахлуват астрално-етерните формообразуващи сили на висшите разумни същества, преминавайки през нашите сетива и през нашия мозък. С други думи, всичко каквото действа в нашите сетива, всичко каквото действа в нашето мислене е дейността на висшите разумни същества, които работят в тях чрез този акт на вливане на своите астрално-етерни формообразуващи сили. Завършвам в тази част. Ако усетихте, ако внимателно сте слушали, че точно в акта на вдишването става връзка между две системи. Между системата на обмяната на веществата, която вече е изградила нашия готов собствен етер, и сетивно-нервната система на всеки човек. С това заключение, нека да завършим тази част. Когато се говори за физиология на храненето, непременно трябва да засегнем проблема за здраве и болест. Всяка храна е отрова. Всяка храна е отрова, защото навлиза отвън, чужда на нашата етерна организация и продължава да бъде отрова до този момент, в който силите от елементарните същества не бъдат отстранени, не бъдат овладяни и не бъдат насочени към висшите разумни същества, наричани иерархии. Актът на храненето, скъпи брати и сестри и приятели, в този смисъл е свещенодействие, в този смисъл е жертвоприношение, при което ядящия отнема силите от природните същества и ги дарява на боговете. Човек прави 18 вдишвания в минута. Умножено по 60 за час и умножено по 24 за денонощие, това прави 25 9920. 25 920 са годините в Платоновата година. Времето, за което Слънцето прави една пълна обиколка по зодиакалния кръг. Следователно в ритъма на дишането е вложен ритъмът на целия космос. Сърцето прави 72 удара в минута. Съотношението е строго 4 към 1. 72 удара в минута, умножено по 60 за час, умножено по 24 за денонощие, прави цифрата 103 680. Тази цифра няма аналог в космоса. Тази цифра е много лична. И сега, усещате ли окултната същност на този факт? Обмяната на веществата обособява човека, буквално го изхвърля, алиенира го от космоса. Дишането обратно, то го съединява с космоса. Но и двата процеса биха били болезнени за физическото тяло, ако няма трети, който да ги уравновесява. И този трети процес е кръвообращението. Точно в този акт става свързване на
ритъмът на дишането с ритъмът на кръвообращението. И това е праобраза на всяко лечение. Аз ви моля да почувстваме това, което е дълбока окултна тайна. Лечението е в кръвообращението. И когато се говори винаги за вътрешно окултно лечение, трябва да се има предвид този свещен акт, при който ритъмът на дишането се свързва с процеса на кръвообращението, така че кръвообращението да бъде тласнато към едно всеобщо отношение към космоса. Забележете, отношение към космоса. Ще кажете, нима, това не става постоянно с акта на дишане в нас? Да, в алвеолите ритъма на дишането и ритъмът на циркулацията постоянно си взаимодействат. Друг по-висш начин е така нареченото окултно дишане. И без да влизам в подробности за него, ще ви кажа, че то прибавя към обикновеното дишане една дълга част на задържане в съотношение 1 към 1 към 2, например 16 към 16 към 30 секунди. Защо е важно задържането? Защото точно тогава космоса и иерархиите навлизат с формообразуващите си сили в нас. Но и това, окултното дишане, не е достатъчно за оздравяването. В отношението, което се образува между актът на дишане и акта на кръвообращение, трябва да участва топлината. Топлината на собствената ни кръв е онази тайна, която причинното тяло, преминавайки целия обходен път по структурата на физическото тяло, е завършило и се е установило в кръвта като топлина. Да, най-силната, най-човешката, най-окултната проява на причинното тяло в нас е топлината на кръвта. И причинното тяло, чрез, забележете, състраданието и милосърдието, използва тази топлина и я превръща в субстанцията на любовта. Тук, между дишане и кръвообращение, ние влизаме в най-дълбоката тайна на храненето. Защото точно тук, в изработването на субстанцията на любовта, която не е чувство, не е отношение, не е мили думи, не е мили погледи, а е една дълбока алхимия, в която причинното тяло, напрягайки цялата своя съзнателна мощ, чрез състрадание към другия, към милосърдие към другия, превръща топлината на кръвта в субстанцията на любовта, която е и етерно тяло на самия Христос. Да, Христос след таинството на Голгота, ставайки дух на земята, очаква от нас, брати и сестри, да му изработим телата. И ние изработваме тялото на нашия Господ Исус Христос, по-точно етерното му тяло, чрез състраданието и милосърдието, използвайки силите на топлината на нашата собствена кръв. Това е истината на лечението. Когато човек се лекува, висшите разумни същества
изпитват удоволствие и радост. И тази радост буквално обратно се влива в нервно-сетивната система като един невероятен импулс за духовен прогрес. С други думи, без болест няма духовен прогрес. Но трябва да бъдем точни. Без лечение няма духовен прогрес. А още по-точни, без лечение чрез силите на топлината, на състраданието и милосърдието, на любовта в нашата кръв няма духовен прогрес. Тук свършвам с физиологията и преминавам вече към същината. Храни и хранене. Ето, сестрата влиза точно в най-важния момент. Храни и хранене. Сега видим един, че ще следиш храните и храненето. Благодаря. Съжалявам, че прекъсна. Най-скъпите места казахме се тук. Както всеки оркестър, театър. До следващото, че ще започна с храненето с минерални храни. Преди това само маркирах. Храненето с минерали, с сол и с захар превръща тези храни в топлинен етер. Но този топлинен етер е изключително важен, да не кажа най-важният за нас, защото той има свойството да привлича, да събира, да кумулира всички пластични, формообразуващи сили, които строят от космоса към нас, които строят от висшите разумни същества, наречени иерархии, към нас. С други думи, без топлинния етер човек не може да строи своето тяло. В основата на всеки орган стои матрица, субстанция от топлинен етер. Толкова за минералите. Но понеже говорим за топлинен етер и навънка е толкова студено, нека да ви кажа нещо, може би, шокиращо. Простудата е отравена с топлина. Да? От окултна гледна точка, простудата е такова състояние, в което съзнанието не може своевременно да изработи своя собствена топлина. Обикновено се получава, когато въздухът или вятърът навънка е много студен, съзнанието не може да изработи тутък си своевременно топлинния етер на определеното място и вмъква наготово топлинен етер от определена област на своята кожа. И това е всъщност окултната същност на простудата. Това беше скоба. Преминавам към растителната храна. Растителната храна, както казах, се превръща от едящия в светлинен етер. Растението обаче, скъпи приятели, в своята дълбоко окултна същност носят възпоменание за едни много стари епохи от еволюцията на Земята. Епохата, когато от Земята се е отделяло Слънцето, а по-късно и Луната. Тук има много астролози, които знаят, че от окултна гледна точка този Коперников модел не е съвсем верен, да не кажа съвсем неверен. От Земята първо се е отделил Сатурн, после Юпитер, после Марс, после се е отделило Слънцето, след него са се отделили Венера и Меркурий и най-накрая Луната. Разбира се, не са се отделили никакви твърди планети, а йерархии от висши разумни същества постепенно са напускали и са отделили от нашата еволюция, за да видят какво ще правим сами. Т.е. да ни оставят
свободни. Но растението носи възпоменание, и нека да почувстваме това, за отделянето на слънцето и на луната от земята. Затова в него живее един велик, бих казал, копнеж по светлината. И това е в неговите цветове, докато неговите корени постоянно искат да го отвоюват от небето. Това не е метафора. В езотеризма, скъпи приятели, има много повече поезия, отколкото наука. Инак всички учени щяха да бъдат езотерици, но всички велики поети са езотерици. Това пак беше скоба. И така, когато ние едем и превръщаме растението в светлинен етер, ние всъщност му осигуряваме реализация на този копнеж по светлината на космичните дълнини. Обаче, понеже нашето етерно тяло е право и, както споменахме миналия път, реципрочно на всичко, което виждаме, то прави така, че обръща долното, го прави горно, а горното долно. Тоест, всичко онова, което от растението расте над земята и се е наситило на светлина, по кармични закони трябва да остане долу. А корена, който е род на земята, трябва да се качи горе. И когато ни едем корени, картофи, моркови, цвекло, етера им буквално се отстремява към горната част на нашето тяло. Обратно, когато ядем растения и части, които са близо до цветовете, техният етер се устремява към долната половина на нашето тяло. Има две растителни храни, които правят качествено изключение. Плода. Забележете, в плода е вложена цялата слънчева субстанция на онова, което е над земята. В същото време обаче в него е вложено и семето, което вика и принуждава тази част да слезе и да се посее пак в земята. И между тях, забележете, между тях е вмъкната цялата минерална субстанция на захарта. И за това плодът е най-съвършенната храна, при която приядени етера не се отстремява нито нагоре, нито надолу, а буквално нахлува в кръвообращението и продуцира топлина на кръвта. Затова плодът е храна на причинното тяло. Има още една храна, която пък може би е още по-съвършенна. Това е зърното. Зърното носи действително цялата окултна сила и целият копнеж по светлината, защото е надземен. Но неговото предназначение е да бъде посято и да даде друго растение. И точно в тази полярност то е храна, чийто етер буквално се устремява и нахлува в топлината на нашата кръв. И когато говорим за най-христовата храна, за най-азовата храна, храната на най-висшето тяло, наше тяло, ние трябва да имаме предвид житното зърно. По подобен начин действа горещата вода. Тя представлява течна субстанция, в която обаче, най-често по артифициален начин, е вложена топлина. Горещата вода стои постоянно на ръба
между това да се превърне в пара, т.е. да влезе в другата стихия, наречена въздушен и светлинен етер. Затова горещата вода, когато се пие, тя действа като плод, тя действа като зърнена храна. Не мога да завърша тази част за растителното хранене, ако не спомена за бобовите растения. Бобовите растения са пронизани от астралност. Колкото и странно да ви звучи това. От окултна гледна точка те не носят чиста етерност. Затова, когато се едат и се преобразуват като етер, те се устремяват изключително в долната част на тялото, водят до глух сън и събуждане с тъпа глава. Питагорейците, които толкова са държали на чистотата на своето мислене, категорично са се отказвали от всякакви бобови храни. Без категорично да препоръчвам или да отхвърлям бобовите храни, аз завършвам тази част за растителното хранене и преминавам към нещо много важно – храненето с месо. Обмяната на веществата превръща местната храна в стихията вода. Животното, говорим за тревопасното, никой от месоядците човеци не яде хищници, нали? Така. Животното също има своя храносмилателна система. И то се храни с растителна храна. Следователно от него трябва аналогично да очакваме какво? Да очакваме то също да преобразува етера на хранителната храна, както човека. Да, обаче това не се случва. Защо? Защото животното не може да противопостави на организацията на растението онова етерно тяло, което има човека. Изправеното. Животното има гръбначен стълб, който е успореден на земната повърхност. И когато животното яде растителна храна, този светлинен етер на растението, и това е окултната тайна, който би следвало, както при човека, да бъде внедрен в етерното му тяло, не може да бъде овладян и буквално се отласква обратно към земята. Какво става това? На негово място, разни места няма в невидимия свят, на негово място нахлуват други елементарни духове, които са духове на страха. Да, животното с цялото удоволствие, което изпитва от храната, вкусва страх, но не чувство на страх. Още в първия принцип казахме, че чувства голи няма, зад всяко чувство и мисъл стои същество, свръхсетивно разбира се. Животното се храни с елементарни същества на страха. И когато животното бива убито, в него буквално оживяват всички тези духове на страха. И те се внедряват в едящия месо. За подробности малко по-късно. Да не говорим за астралните тела вече на хищните животни. Те, целите, са изтъкани от духове на страха. След като направих тази характеристика на местната храна, не мога да ни кажа нещо за млякото. Детето кърмаче няма собствени сили на топлинния етер,
за да може да преобразува храната, специално минералите, и да внедрява в себе си формообразуващи сили, а то трябва да расте. То създава своите органи. Тук на помощ му идва млякото. Млякото буквално нахлува с етерната си мощ в главата, забележете, на кърмачето. Това е окултната тайна на млякото. Там се превръща в внесен отвънка топлинен етер и детето може чрез главата си да твори своите органи до кога? До смяната на млечните зъби. До 6-7 година детето изгражда по този начин своето тяло. Заключение. Млякото няма астралност. Млякото действа като минерална храна. Млякото е дадено доброволно от животните. Но има една фантастична, да не кажа поетична, аналогия между детето, главата и млякото отвънка, във външния свят. И това е пчелата, кошера, медът. Така както детето от млякото осъществява своите формообразуващи пластични сили, така възрастният човек може чрез меда да осъществи изграждането на пластични формообразуващи сили, но вече в една друга част на своето тяло. Във всички окултни школи пчелата е била свещено животно. Кошерът е жив организъм на един групов дух, който произвежда тази субстанция, наречена мед. И когато възрастния, по аналогия на детето, което суче, еде мед, то той, възрастния, вкарва пластичните сили, но вече не в част, която е обвита с кост, т.е. в мозъка си, а в меки части, в които под тях има кост, т.е. в долните части на тялото си. Медът е мляко за възрастни. Медът има стойност на минерална, формообразуваща, пластична храна. Сладко медено, от слънцето изпратено, от пчелите донесено. 29 октомври 1922 година. Първото музикално упражнение, което учителя дава на общия окултен клас. Нека всеки от нас дълбоко почувства медитативния смисъл на тази песен. Тя според мен е дълбоко окултно преживяване на топлинния формообразуващ етер в нас. Нека завърша този отрязък с проблема за рибата. Рибата е студенокръвно животно. В целия контекст на окултната същност на топлината на кръвта, като носител на причинното тяло в нас, рибата е далеч от това причинно тяло. Тоест, груповия дух или груповия аз, както се изразяват някои окултисти на рибата, е далеч от нейното тяло. И в този смисъл, когато ловим, убиваме риба, ние в много по-малка степен пречим на еволюцията на това причинно тяло. Отколкото ако убиваме бозайници, не дай Боже, човеци. Но с изваждането на рибата от водата, тя преживява подобно на животните състояния, в което в нея нахлуват отново елементарни същества, които не са подобни на тези на страха, но те се внедряват в астралното тяло на едящия. Затова на съвременния етап
от развитието на окултния ученик не се препоръчва яденето на риба. И понеже започнахме с неща, които не се препоръчват, трябва да минем на темата за алкохола. Това е храна. Според официалната наука, това е храна. В еволюционен аспект, скъпи брати и сестри, алкохол е бил абсолютно необходим в онзи период, в който е трябвало да стане прехода от груповото родово съзнание към индивидуалното съзнание. Гроздето не е истински слънчев плод. В неговата окултна същност, и тук ви моля да почувствате това, отделното растение, забележете, отделното растение, и на лозата е слънчево растение, отделното растение влага с умиращите есенни сили на слънцето нещо твърде индивидуално, необходимо за следващия нов живот на лозата. Точно тази окултна субстанция или окултна сила, ако ми позволите да си изразя, в гроздето е много сходна с онези сили на причинното тяло, които плуват в топлината на нашата кръв. С други думи, гроздето и виното е един друг аз. Пиещият вино вкарва в себе си едно друго, материално причинно тяло. Един противоаз, който постоянно воюва с истинския духовен аз в нас. Неговата мисия е била следната. Този противоаз така да препарира физическото тяло, да го отдели от духовните влияния на космоса, за да може в него свободно и независимо да влезе истинския аз съм. Но това време е отминало. Мисията на алкохола е изчерпана. Езотеричен ученик, който пие алкохол, той превръща духовните сили на своето причинно тяло в самотни сили, които буквално разрушават астралното му тяло. Пиещия алкохол езотерик спира своето духовно развитие. Аз съм истинната лоза. Това са думите на Христос. Не казва аз съм истинното грозде. С идването на Христос човечеството е придобило възможността с собствените си духовни сили да овладява причинното си тяло, а не с помощта на виното отвънка. Само при един случай на езотерични ученици е позволено да пият глътка вино. Това е причастието, но това е церемония и специално в школата на учителя не се практикува. Пиенето на алкохол има потресаващо въздействие върху репродукцията. Бременна жена, която пие алкохол, вкарва в кръвта си особена тежест, разбира се, това е технически израз, на червените кръвни телца, което влияе пагубно върху плода, създавайки предразположение към болести. Мъж, който пие алкохол, придобива една патологична свръхподвижност на сперматозоидите. И при оплождането на яйцеклетката, тя се опложда само от един сперматозоид, но бива атакувана от много, дава като отражение, окултно разбира се, в плода нервност и разположение към болести, специално към нервни заболявания.
Тук всички смятам, или голяма част очакват да каже нещо за кафето и чая. Кафето е било абсолютно необходимо за еволюцията на човечеството. Тогава, когато то е трябвало да изработи последователност на логическото си мислене, но не на индивидуална основа. Защото кофеинът на кафето буквално изтласква част от етерното тяло леко над главата. И с това човек придобива една изключителна логичност и последователност на мисленето си. Нещо, което той вече на този днескашен етап от еволюцията би следвало да изработва сам със своите собствени духовни сили. Но човек, дори езотеричен ученик, който чувства недостиг на логическото си мислене и на неговата последователност, не бива да се възразява да пие кафе. Чаят има подобно въздействие. Той също със своя теофилин, това е друга субстанция, забележете каква красива етимология има, на гръцки това значи боголюбие. Теофилин, да, тогава старите гръци са любили Бога чрез подобни субстанции, но не и ние. Теофилина отново изтласква леко етерното тяло над главата, но забележете, за разлика от кафето, тя води до диференциация, някакво обособяване на етерното от физическото. До какво води всичко това? Това води до нагласа, при която човек загубва реално и адекватно отношение към фактите на действителността. Мисленето му става отвлечено, фантазиорско, летливо, със склонност към многословие и барбарство. На всички тези, на които им е необходима, разбира се, подобна диференциация на двете тела, не бива да се забранява да пият чай. Не може да отминем тютюнът и опиятите. Въпреки че те не са храна, но те или иначе са субстанции, които нахлуват като храна в нас, в окултния смисъл. Тютюнопушенето е било необходимо за някои раси, за някои култури, като еволюционен метод, чрез който в дихателната система на човека се вкарват елементарните същества на тревата, която се пуши. Било тютюн, било нещо друго. Какъв е бил смисъла? Смисълът е да се осъществи една дисоциация, една диспропорция между двата ритъма, за които говорих. Ритъмът на дишането и ритъмът на кръвообращението. Парадоксално, нали? Преди малко говорих, че тези два ритъма трябва да бъдат така съединени, защото те са праосновата на лечителството. Да, обаче на един еволюционен момент те е трябвало да бъдат разграничени, т.е. човека да се отдели от космическото, от дишането. В съвременния човек тютюнопушенето прави точно това. То усилва пулсът на сърцето. Води до много дискретен недостиг в кръвта на кислород. И с всяка вдишка, дискретно, почти невидимо, пушещия усеща задух. С всяка вдишка, почти дискретно и невидимо, дишещия усеща страх от този задух. Правите връзката. Тук не става въпрос за същите елементарни същества на страха, но тютюнопушенето действа като местна храна и въобще не се препоръчва на окултния ученик. Има си каза. Опиум. В малки дози опиатите и опиоидите действат върху етерното тяло. В по-големи дози те се вчленяват в
астралното тяло, но при зависимост, а това е най-страшното, това е така наречената наркотична зависимост, те действат върху причинното тяло. Това хората от бялата раса не могат да го усетят, но на изток, където опиатите едва ли не го имат за ежедневна храна, човекът от жълтата раса буквално може да преживее чрез опиума своето причинно тяло и да го вижда, но отделно от физическото, неовладяно от физическото. И сега забележите страшната окултна истина. И когато този човек с наркотична зависимост умре, премине през вратата на смъртта и отново се природи, той се преражда като една дълбоко неиндивидуална личност, склонна към политически и идеологически манипулации. Точно това е целта на черни ложи, най-често от англо-американската област, които позволяват, протектират употребата на наркотични вещества именно в жълтата раса. Защото те много добре знаят, че тези души после ще им дойдат на типсия и с тях те ще могат да вършат всички манипулации. Става ни по так. Това обясни. С жълтата раса става въпрос. Но брат Христо Маджаров е прав, те после не се прераждат пак като жълти. Това да не го мислите. Напротив, те се прераждат и в Европа. Има такава теза, има такъв аспект в учението на някои западни езотерични школи, че в Европа има твърде много китаизация. Така, т.е. твърде много духове от азиатската раса са природили, но това е друг въпрос и в него да не навлизаме. Завършвам с белтъка и сейцата. Така както образуването на кристали е окултен корелат на мисленето, така образуването на белтъчни вещества става в обмяната на веществата в долната част на нашето тяло и е корелат на чувстването, на въображението, на представите. Но това е когато изработваме тези белтъци ние, със собствените си сили. Човек, който премного еде белтъчни вещества, той засилва в себе си склонността и способността да образува такива представи, но подадени му и внесени отвън. Докато днеска, на днешния етап на еволюция, той би трябвало да образува всички тези представи сам, със собствените си духовни сили. Така че на окултния ученик се препоръчва въздържане, не съм там, въздържане от много белтъчни храни. Не може да не спомням гъбите. Гъбите, скъпи приятели, са реликва от една много стара история в еволюцията на Земята. Даже не на Земята, а на нейното предишно въплъщение, което в някои окултни езотерични школи се нарича древна луна. Да, гъбата в окултен смисъл е растение дошло или останало от древната луна. Без да влизам в подробности за това, само ще кажа, гъбата е носител на много въглена киселина, за която споменахме, че всъщност индуцира, но вече на друго ниво, в дишането, нахлуването на целия космос и на всички духовни сили вътре в нас. Въглената киселина обаче, като храна, е толкова устойчива,
толкова независима като духовно проникване, че тя не може да бъде овладяна от собственото ни етерно тяло и в много случаи действа като отрова. Но дори да не действа като отрова, тя вчленява в нас импулси, които следват свой собствен път на развитие и пораждат в едящия нагласа на робско подчинение. И в този смисъл гъбата е храна на черното братство, защото тя не дава възможност за собствените духовни сили на човека, а ги вкарва отвън. Окултният ученик категорично трябва да не приема гъби като храна. Моето експозе е към финала. Защото сега от всичко казано, аз ще се опитам да формулирам 4 принципа на вегетарианството, така както го е обявила темата на тази беседа. Първи принцип. Брати и сестри, скъпи приятели, всички правила на храненето, всички движения в подкрепа на вегетарианството биха били една смешна еснавска философия, ако човек не постави цялото си битие на езотерична основа. И тогава, практикувайки мисленето, словото в дадена езотерична школа, той така преобразува своето тяло, така преобразува своите сетива, така започва да преживява сетивото на вкуса, че безпогрешно започва да усеща всичко полезно като крайно симпатично и всичко вредно като безкрайно антипатично. С други думи, вегетарианството не е догма, не е правило, не е предразсъдък. Вегетарианството е възпитание на вкуса, то е окултно преживяване на сетивото вкус. Това беше първият принцип. Втори принцип на вегетарианството. Радикално погледнато, скъпи приятели, съвсем е безразлично човек с какво ще се храни. Но чрез неправилното хранене човек може сериозно да утежни своето окултно развитие, дори да го направи невъзможно. И ярък пример за това е пиенето на алкохол. Трети принцип. Местната храна е пронизана от астралното тяло на убитото животно. Местната храна изобилства от елементарните духове на смъртта. Следователно, за нейното преработване се изисква участие на астралното тяло на едящия. И за това преработване астралното тяло на едящия отнема от себе си много духовни сили, вместо да ги използва за основната си функция – създаването на красиви и възвишени образи. Астралното тяло на едящия се вчленява в етерното му тяло и престава нормално да извършва своята функция при заспиване, плавно и хармонично да се отделя от етерното тяло, а с това пък етерното тяло на едящия престава нормално да извършва своята функция по време на сън, а именно да възстановява жизнените сили на физическото тяло. Местната храна вчленява в човека самостоятелни сили, които поемат по един собствен път на развитие, не могат да бъдат овладяни от човека и затова водят до робско подчинение и болест.
И последен, четвърти принцип. Растителната храна оставя нервно-сетивната система на човека абсолютно свободна от всякаква астралност. Оставя на всички процеси и сили, които бликат от самата нея. И ядящия растителна храна твори своята сетивно-нервна система сам. От друга страна, растителната храна прави нервно-сетивната система отворена и възприемчива към духовните внушения и чрез чистата слънчева субстанция дава възможност да се творят всеобемащи и велики образи и дълбоки прозрения. И с истинската надежда, че всичко казано от мен предизвика у вас всеобемни, красиви образи и дълбоки прозрения, аз ви благодаря за вниманието. Благодаря. И очаквам коментари, въпроси.